Аз преди да си почна толка малко така да ви тормозя, слушайте ме, не ползвайте Docker. Тоест, ползвайте си го за вашия компютър, за development, не качвайте live production неща с Docker. Унищожавате средата, унищожавате всичко, което ползват са билдвани с години. Вие се смеете, обаче не можете да си представите колко ужасен е за менажиране това лайф, не те. Хората за това казват, че слон не е готов, защото лайф средата, в която той трябва да работи, тя се променя, тя затова е жива среда, защото се променя. И тия неща, докъде не можете лесно да ги, с докъде не можете лесно да ги аплайнете. Има един много голям три букички, който така ми влияе неприятно, който е когато деплоите върху инфраструктура, примерно 100 контейнера, трябва да деплоите върху 100 контейнера, се оказва, че вие не деплоите върху 100 контейнера, вие рестартирате 100 контейнера, което означава, че времето за стартиране на вашия апликейшън, ако е бавно, може да отнеме up to a ден, не и така, да си хванете цял ден да чакате да ви се апдейт на инфраструктурата. Аз си представете, че губите в момента пари заради това нещо. Това е един цял ден, в който един момент ще дойде един човек като мен и ще ви каже, аз тук имам една командичка, дето като е изпълнила сега върху всичките ви 100 контейнера и веднага ще сме апдейтнали инфраструктурата и проблема ще е решен. Разбирате ли за какво говоря? Когато работите at scale, а вие в един момент, ако в момента сайта ви няма никакво натоварване, няма много клиенти и така нататък, това не е проблем да ползвате Docker. В момента обаче, когато имате много такива машини, you are fucked big time. С едно голямо нещо. Има решение, да, ползваш и че е Ansible, тези неща работят. Разбирам те с staging rollout. Сега ще дам един пример, с който се събудих в 5 сутринта в четвъртък. И то беше Libsy излезе с най-големия fuck-up, който може да има в последните години. И трябва да апгрейднеш задължително абсолютно всички апликейшени. А сега ти трябва да рестартираш всичките тия 100 машини, защото трябва да ги апгрейднеш, не така? Аз не съм рестартирал нито една машина, апгрейднах всичко, което ми трябваше. Може да почнеш.